Анархията работи. От Питър Гелдерлус. Част 6. Революция. За да се сложи край на йерархичното общество, наложено чрез насилие, и да се даде възможност за хоризонтална организация и поява на свободно общество, е нужно хората да премахнат репресивната власт на държавата и да унищожат всички капиталистически, патриархални или расистски институции. Да се създадат общности, които да са способни на самоорганизация без лидери, които да успеят да просъществуват без помощта на авторитарни институции. Как могат хората, организирани без йерархия, да отхвърлят държавата? Ако анархистите вярват в доброволния активизъм и децентрализираната организация, как биха станали достатъчно силни, за да свалят правителство, което разполага с професионална армия? Всъщност, силни анархистски и антиавторитарни движения са успявали да победят армии и правителства в редица революции. Често това се е случвало по време на икономическа криза, когато държавата не разполага с важни ресурси, или по време на политическа криза, когато народа е загубил доверието си в държавните институции. Съветската революция от 1917 не започва с авторитарния терор, настъпил след като Ленин и Троцки я присвояват. Тя е многообразен бунт срещу царя и капитализма, включващ в редиците си социалисти, революционери, републиканци, синдикалисти, анархисти и болшевики. Съветите са безпартийни и спонтанно организирани около антиавторитарни идеи. Болшевиките вземат властта и спират развитието на революцията, като саботират останалите революционери, взимайки контрол над армията, манипулирайки и предавайки съмишлениците си, докато се намират в преговори с империалистическите сили. Болшевиките бързо се установяват като ново правителство, а партньорите им правят грешката да повярват на тяхната революционна риторика. Едно от първите действия на болшевишкото правителство е да подпише мирен договор с Немската и Австрийската империи, с цел да не участват в Първата световна война и за да могат да освободят армията, която да им послужи за действия на национално ниво. Ленинистите отстъпват на Германия и Австрия финанси, стратегически ресурси и територията на Украина, разбира се, без съгласието на украинците. Част от населението в Южна Украина въстава. Точно в тази област от Украина анархистското движение е най-активно по времето на Съветската революция. Бунтовниците се наричат Революционна бунтовническа армия. Често са наричани Махновщина по името на Нестор Махно, най-влиятелният военен стратег и опитен анархистски организател. Махно е освободен от затвора след Февруарската революция през 1917 и след като се завръща в родния си град, започва да организира анархистите за борба срещу окупационните армии на Германия и Австрия. Докато с времето въстанническата армия нараства, тя развива по-формална структура, която да позволи стратегическа координация на няколко фронта, но остава доброволна милиция, предимно уцелени. Важните политически и стратегически въпроси се решават на общите събрания на селени и работници. По-скоро подпомагани, отколкото възпрепятствани от своята гъвкава структура и от поддръжката на селското население, анархистите успяват да освободят територия с дължина 300 до 500 мили с население от 7 милиона жители, с център град Голяй поле. Градовете в близост до тази обособена от анархистите зона – Александровск и Екатеринослав, Мелитопол, Мариупол и Бердянск – биват освобождавани от контрола на държавата, докато ги взема Махновската армия. Бурните години на военното положение, самоорганизацията по анархистски методи се разпространява и развива най-вече в провинцията сред селското население. В Голяй поле анархистите сформират три средни училища и прехвърлят много средства, конфискувани от банките, в сиропиталища. Грамотността сред селените в областта нараства значително. Паралелно с борбата срещу германци и австрийци, анархистите също успяват да отблъснат силите на националистите, които се опитват да подчинят новата независима територия на националното украинско правителство. Докато анархистите удържат Южния фронт, застрашен от войските на руските белогвардейци, финансирани и въоръжени главно от американски и френски капиталисти и аристократи, техните предполагаеми съюзници, болшевиките, задържат доставките на оръжие и боеприпаси и започват прочистване на анархистите в тила, за да спрат разпространението на техните идеи и методи, популяризирани от примерите на организация, просъществували на махновистката територия. Накрая, поради липса на доставки, Южния фронт е пробит и Голяй поле превзет от белогвардейската армия. Махно отстъпва на запад, като по този начин отвлича голяма част от белогвардейците,
останалата част от които побеждават Червената армия, настъпвайки към Москва. При битката при Перегеновка в Западна Украина анархистите разгромяват белогвардейската армия. Въпреки недостига на оръжие и хора, те изпълняват поредица от блестящи маневри, разработени от Махно, който не е имал военно обучение. Доброволческата анархистка армия се завръща в Голяе поле, освобождавайки провинцията и няколко големи града от белогвардейското нашествие. Този неочакван обрат блокира доставката на провизии на армиите, които почти достигат Москва, като ги принуждава да отстъпят, което на практика спасява руската революция. В продължение на година анархистското общество на териториите около Голяе поле процъфтява, въпреки усилията на Ленин и Троцки да го смачкат, както са направили с анархистите в останалата част на Русия и Украина. При поредното нахлуване на белогвардейците под ръководството на генерал Врангел, което заплашва революцията, махновци отново се съгласяват да се присъединят към комунистите срещу империалистите, въпреки тяхното предишно предателство. Анархистите приемат изключително опасна мисия за отнемане на вражески стрелкови позиции на Перекопския провлак в Крим, успяват и продължават нататък, като завземат стратегическия град Симферопол, което изиграва решаваща роля в победата над белогвардейците. След победата болшевиките обсаждат и избиват по-голямата част от анархистския контингент, окупират Голяе поле и екзекутират много влиятелни анархистски организатори и бойци. Махно и няколко други успяват да избягат и да проведат доста ефективна и унизителна за Червената армия партизанска кампания, която продължава месеци наред. Въпреки това, оцелелите решават да избягат на запад. Някои селени в Украина запазват анархистските си ценности и издигат анархистския флаг като част от съпротивата срещу нацисти и сталинисти по времето на Втората световна война. И до днес червено-черния флаг е символ на украинската независимост, въпреки че малко хора знаят за произхода му. Махновистите в Южна Украина запазват анархистичния си характер при изключително неблагоприятни условия. Постоянна война, предателство и репресии от мними съюзници, смъртоносен натиск, който изисква от тях да се защитават чрез организирано насилие. При тези обстоятелства те продължават да се борят за свобода, дори когато тя не е в техните военни интереси. Анархистите многократно се опитват да предотвратят погромите срещу еврейските общности, докато украинските националисти и болшевиките непрестанно разпалват пламъците на антисемитизма, осигурявайки се изкупителна жертва, която да оправдае собствените им грехове. Махно лично убива съседен военноначалник и потенциален съюзник, след като научава, че е наредил погроми, въпреки че в този момент той отчаяно се нуждае от съюзници. През октомври и ноември 1919 Махно окупира Екатеринослав и Александровск продължение на няколко седмици. Окупацията му дава възможност за пръв път да приложи идеите на анархизма в градска среда. Първото действие на Махно при влизането му в голям град, след като отваря затворите, е да разсее всякакви съмнения, че той има за цел да наложи нова форма на политическа власт или управление. Гражданите са уведомени, че са свободни да организират живота си както намерят за добре, че армията няма да им нарежда да правят каквото и да е било. Обявяват се за свобода на словото, печата и събранията и така в Екатеринослав половин дозина вестници, представящи широк кръг от политически убеждения, се сформират за едно денонощие. Докато насърчава свободата на изразяване, Махно не толерира нито една политическа организация, която има за цел да наложи властта си върху хората. Поради тази причина той разпуска болшевишките революционни комитети, РЕВКОМИ, в Екатеринослав и в Александровск, като съветва членовете им да се захванат с почтенна работа. Махновците се заемат с защитата на региона, оставяйки социално-икономическата организация на отделните градове и села. Този неавторитарен подход е съпроводен с акцент върху пряката демокрация. Офицерите са избрани от всяка подгрупа бойци и могат да бъдат освободени от длъжност с решение на групата. Те не получават почести, не са удостоени с материални привилегии и нямат право да ръководят от задните редици, за да избегнат рисковете по време на битка. За разлика от тях, офицерите на Червената армия са назначени с заповед отгоре и получават привилегии и по-високо заплащане, подобно на царската армия. На практика, след Октомврийската революция, болшевиките използват общо взето структурата и персонала на царската армия. Те запазват повечето от служителите, променят името и на Народна армия и поставят политически служители, отговарящи за идентифицирането на контрреволюционери за прочистване.
заимстват и империалистическата практика да се изпращат войници в отдалечени от техните домове райони, където се говори на други езици, за да се гарантира подчинението на заповеди за упражняване на натиск над местното население и да се намали вероятността от дезертьорство. Заради сигурността, революционната армия прилага строга дисциплина, като застрелва предполагаеми шпиони и тези, които злоупотребяват съселените за лична облага, като крадци и изнасилвачи. Предполага се, че бунтовниците са имали значителен контрол над цивилното население, като всяка армия. Възможно е някои от тях да са злоупотребявали. Въпреки това, връзката на армията с селените е универсална. Махновците не биха могли да оцелеят без обществена подкрепа и по време на продължителната им партизанска война срещу Червената армия, много селени им предоставят коне, храна, подслон, медицинска помощ, както и разузнавателна информация. Всъщност, по-голямата част от анархистите бунтовници идват от селата. Спорно е колко демократични са били махновските организации. Някои историци твърдят, че Махно оказва съществен натиск върху свободните съвети, непартийни асамблеи, на които работници и селени вземат решения и организират дейността си. Други историци разказват анекдоти, как по времето на заседания Махно заплашва делегатите, които според него имат контрреволюционни убеждения. Въпреки това, не бива да се забравят многократните случаи, в които Махно отказва да вземе лидерски позиции и факта, че той напуска Военно-революционния комитет, организация, която взема решение относно военната политика на селските милиции в опит да спаси движението от болшевишките репресии. Една от критиките, които болшевиките отправят към махновистите е, че техният военен революционен съвет, най-подобната на централна власт структура при махновистите, няма реална власт, а е по-скоро консултативна група, докато работническите групи и селските общности запазват автономията си. По-подробно е описанието на съветския историк Кубанин. Върховният орган на бунтовническата армия е Военния революционен съвет, избран от общо събрание на всички бунтовници. Нито общото командване на армията, нито самия Махно ръководи движението. Те просто отразяват стремежите на масите в качеството си на идеологически и технически изпълнители. Още един съветник-историк, Ефимов, казва: «Нито едно решение не е взето еднолично. Всички военни въпроси се обсъждат на общи събрания». Силно превъзхождани в численост и въоръжение, доброволческите анархистски отряди успешно побеждават армиите на немци, австрийци, украински националисти и белогвардейци. Нужна е професионална армия, снабдявана от най-влиятелните индустриални сили и предателството на съюзниците им, за да бъдат спрени анархистите. Ако са знаели това, което знаем сега, че авторитарните революционери могат да са толкова тиранични, колкото и капиталистическите правителства, и ако руските анархисти в Москва и Санкт-Петербург бяха успели да попречат на болшевиките да узурпират руската революция, нещата можеха да се развият по друг начин. Дори по-впечатляваща от примера на махновистите е победата, спечелена от няколко индиански народа през 1868 година. В 2-годишна война хиляди войни от племената Лакота и Шейени побеждават армията на САЩ и разрушават няколко форта във война, позната днес като войната на Червения облак. През 1866 Лакота се срещат с правителството на САЩ във форт Ларами, заради исканията му да построи военен път през земите около река Паудър за множащите се бели заселници, търсещи злато. Армията на САЩ вече е победила арапахите, за да отвори територията за бели заселници, но не успява да победи Лакота. По време на преговорите става ясно, че правителството на САЩ вече е започнало изграждането на фортове по пътя, още преди да се осигури разрешението за самия път. Лакотите Оглала, чието вожди Червения облак, обещават да се противопоставят на всеки опит на белите да окупират територията. Въпреки това, през лятото на 1866 военните започват да изпращат още войски в района и да строят нови фортове. Войни на Лакота, Шейен и Арапахо под ръководството на Червения облак започват партизанска съпротива, като ефективно блокират пътя Бозман и тормозят частите, разположени във фортовете. Военното командване изпраща заповед за агресивна зимна кампания и на 21 декември, когато керванът за дърва е атакуван отново, военна част от около 100 души се впуска в преследване на примамката от индианци, предвождани от Лудия Кон. Цялата част е победена и избита от около 1000 до 3000 войни, които чакат в засада. Командващият офицер на белите войници е убит с нож в ръкопашен бой. Лакота отдава почет на младия тръбач, който се бил само с тръбата си, като го покриват с флага.
така демонстрират много по-почтителен начин на воюване в сравнение с белите войници и заселници, които често изрязват зародищите от бременни жени и използват отрязани генитали на невъоръжени жертви като кесии за тютюн. През лятото на 1867 войниците на САЩ с нови автоматични карабини водят с Лакота две битки, но не успяват да проведат успешно нападение. Накрая предлагат мирни преговори, които Червения облак е склонен да води само ако новите фортове биват изоставени. Правителството се съгласява и в мирните преговори те признават правата на Лакота върху Блек Хилс и земите на река Паудър, голяма област на територията на щатите Северна Дакота, Южна Дакота и Монтана. По време на войната Лакота и Шейени се организират без принуда или военна дисциплина, но противно на повечето очаквания, относителната им липса на йерархия не затруднява възможностите им за организация. Напротив, те се държат заедно в брутална война на основата на колективна, самоналожена дисциплина и променливи форми на организация. В западните армии най-важната част е военната полиция. Офицерът, който ходи след войниците с зареден пистолет и е готов да застреля всеки, който се обърне и избяга. Лакота и Шейени нямат нужда от дисциплина, наложена отгоре. Те се борят за защитата на своята земя и живот в групи, свързани от роднински и приятелски връзки. Някои бойни групи са структурирани в командна верига, докато други оперират на по-колективни начала, но всички са свободно събрани около личностите с най-големи организационни способности, духовна сила и боен опит. Тези военни вождове не толкова контролират последователите си, колкото ги вдъхновяват. Когато моралът е нисък или битката изглежда безнадежна, групи от войни често я напускат и винаги са свободни да го направят. Ако вождът обяви война, той трябва да я води, но никой друг не е длъжен да го направи. Така че водачът, който обявява война, без да може да убеди никого да го последва, започва трудно, дори самоубийствено начинание. За разлика от политиците и генералите в западните общества, които често започват непопулярни войни и никога не понасят последствията от тях. Войнските общества играят важна роля във военните организации на индианците, но женските общества също имат значение. Те играят роля подобна на интендант в западните армии, доставяйки храна и провизии, с тази разлика, че интендантът е обикновена брънка от веригата, подчинена на заповеди, а жените на Лакота и Шейени биха отказали да сътрудничат, ако не одобряват мотивите за войната. Предвид, че един от най-важните приноси на Наполеон към европейското военно изкуство е прозрението, че армията марширува с томасите си, става ясно, че жените на Лакота и Шейени имат повече влияние върху историята на своя народ, отколкото белите мъже, писали историята, ни карат да вярваме. Отделно от това, жените могат да воюват наравно с мъжете, ако решат. Въпреки че са несравнимо по-малобройни от армията на правителството и на белите заселници, коренните американци печелят. След войната на Червения облак, Лакота и Шейени се радват на почти десетилетна автономия и мир. Противно на пацифистските твърдения за военната съпротива, победителите не започват да се огнетяват взаимно или да създават неконтролируеми цикли на насилие, само защото са се опълчили с насилие срещу белите нашественици. Те печелят за себе си няколко години на свобода и мир. През 1876 армията на САЩ отново нахлува в територията на Лакота, в опит да ги премести в резерватите, които са трансформирани в концентрационни лагери като част от кампанията на геноцид срещу коренното население. Участват няколко хиляди войници и те понасят няколко ранни загуби, най-забележителната от които е прилитал Биг Хорн. Около 1000 войни Лакота и Шейени, защитавайки се от нападение, покосяват кавалерийска единица, командвана от Джордж Къстър, и убиват няколко стотин войници. Самият Къстър и преди е нахувал в земите на Лакота, за да събере данни за златните залежи и да провокира нова вълна от бели заселници, които са основната движеща сила зад геноцида. Заселниците, освен че са въоръжена пара военна сила, отговорна за много от посегателствата и убийствата, създават достатъчен предтекст за включването на армията. Логиката е, че тези бедни смирени заселници, фактически нахуващи в чужда земя, трябва да бъдат защитени от мародерстващите индианци. Правителството на САЩ накрая печели войната срещу Лакота, като атакува селата им, завладява ловните полета и упражнява тежки репресии срещу живеещите в резерватите. Един от последните, които се предават, е войнат Оглала, Лудия Кон, един от най-ефективните водачи в борбата срещу правителствената армия. След като неговата група се съгласява да дойде в резервата, Лудия Кон е арестуван и убит.
Окончателната загуба не е признак за слабости в хоризонталната организация на Лакота и Шейени, като се има предвид, че американското население, опитващо се да изтреби тези коренни жители, ги превъзхожда в численост 1000 към 1 и има възможност да наложи болести и наркотици в тяхната обител, докато унищожава хранителните им източници. Съпротивата на Лакота никога не приключва и те може накрая да спечелят войната си. През декември 2007 група Лакота отново обявиха независимост, информирайки Държавния департамент на САЩ, че ще се оттеглят от всички договори, които са били нарушени от правителството на заселниците и ще се отцепят като необходима мярка пред лицето на условията на колониален апартейд. Някои от най-безкомпромисните борби срещу държавата идват от общности на коренни жители. Дарбите на съвременните наследници на коренните жители са създали няколко от единствените зони в Северна Америка, които се радват на физическа и културна автономия и успешно се защитават в периодични сблъсъци с държавата. Тези борби обикновено не се определят като анархистки и може би точно поради това анархистите могат да научат дори повече от тях, но ако научаването не е акт на търгуване, не е придобиване, то трябва да е придружено с хоризонтални отношения на реципрочност. Иначе казано, със солидарност. Народът на мохоките води дълга война срещу колонизацията и през 1990 спечелва голяма победа срещу държавата на заселниците. В територията на Канехсатахе, близо до Монтреал, искането на белите хора в град Ока да разширят голф игрище за сметка на залесена местност, в която се намира гробището на мохоките, разпалва протести сред туземците. През пролетта на 1990 мохоките правят лагер и блокират пътя. На 11 юли 1990 полицията на Квебек атакува лагера с сълзотворен газ и автоматично оръжие, но защитниците на мохоките са се въоръжили и укрепили. Един полицай е застрелен, а останалите избягват. Полицейските коли, изоставени в паника, са използвани за да се вдигнат нови барикади. Междувременно войните в резервата Кахнаваке блокират пътя Мерсиер Бридж, прекъсвайки основния трафик на Монтреал. Полицията започва обсада на общностите на мохоките, но идват още войни, които прокарват тайно провизии. Съпротивата организира собствени системи за изхранване, медицинско обслужване и комуникации и блокадите устояха. В съседните градове се образуват и разбунтували тълпи от бели граждани, изискващи полицията да отвори пътя с насилие и да възстанови трафика. По-късно през август тези тълпи атакуват групи мохоки пред очите на бездействащата полиция. На 20 август блокадите все още са силни и с обсадите вместо полицията се заема канадската армия. Разположени са общо 4500 войници, поддържани от танкове, бронетранспортьори, хеликоптери, изтребители, артилерия и военни кораби. На 18 септември канадските войници атакуват остров Текаквита със сълзотворен газ и куршуми. Мохоките отвръщат на удара и войниците трябва да бъдат евакуирани с хеликоптер. По цяла Канада коренните жители протестират солидарно с мохоките, окупират сгради, блокират железопътен транспорт и магистрали, правят саботажи. Неизвестни хора взривяват железопътни мостове в Британска Колумбия и Алберта и прерязват 5 стълба за високо напрежение в Онтарио. На 26 септември останалите обсъдени мохоки обявяват победа и се оттеглят след като изгарят оръжията си. Игрището за голф никога не се разраства и обвиненията за притежаване на оръжие и бунт за повечето от арестуваните са свалени. Ока послужи за възобновяване бойния дух на туземните народи и волята ни за съпротива. В края на 90-те Световната банка заплаши да откаже поредния голям заем, от който зависеше правителството на Боливия, ако то не се съгласи да приватизира всички водни услуги в град Кочабамба. Правителството отстъпва и подписва договор с консорциум, оглавен от корпорации от Англия, Италия, Испания, САЩ и Боливия. Без да познава местните условия, консорциумът веднага вдигна цените до толкова, че много семейства дават четвърт от месечните си доходи само за вода. Наложена е практиката да се спира водата на всяко домакинство, което не плаща. През януари 2000 година избухват големи протести срещу приватизацията. Селени, предимно потомци на коренните жители, нахлуват в града, подкрепени от пенсионери, работници, амбулантни търговци, студенти и анархисти. Протестиращите окупират централния площад и барикадираха основните пътища. Те организират генерална стачка, която парализира града за 4 дни. На 4 февруари голямо протестно шествие е атакувано от полиция и войници. 2000 демонстранти са арестувани, а 70 души и 51 полицаи ранени.
През април хората завзеха централния площад на Кочабамба и когато правителството започна да арестува организаторите, протестите се разпространиха в градовете Лапас, Оруро и Потоси, както и в много села в провинцията. Повечето големи магистрали в страната бяха блокирани. На 8 април боливийският президент обяви 90-дневно военно положение, забранявайки събрания на повече от 4 души и политическата активност, позволявайки своеволните арести, установявайки вечерен час и военен контрол над радиостанциите. Полицията неочаквано се присъедини към демонстрантите с искания за по-добро заплащане, дори участва в някои бунтове. Но щом правителството вдигна заплатите им, полицаите се завърнаха на работа и продължиха да бият и арестуват до вчерашните си другари. В цялата страна хората се биеха с военните и полицията, като хвърляха камъни и коктейли молотов, понасяйки много щети и смъртни случаи. На 9 април войници, опитващи се да премахнат пътни заграждения, срещнаха съпротива, убиха двама протестиращи и раниха няколко други. Местните жители атакуваха войниците, взеха оръжията им и започнаха да стрелят. По-късно атакуваха болница, отвлякоха капитана, който бяха простреляли и го линчуваха. Тъй като насилствените протести показаха признаци на нарастване, въпреки многократните убийства и жестоките репресии от страна на полицията и военните, държавата отмени договора си с водния консорциум и на 11 април отмени закона, разрешил приватизацията на водата в Кочабамба. Управлението на водната инфраструктура бе предадено на координационна група на общността, която израсна от протестното движение. Някои участници в борбата в последствие пътуваха до Вашингтон, за да се включат в антиглобалистските протести за прекъсването на годишната среща на Световната банка. Оплакванията на протестиращите отидоха далеч отвъд приватизацията на водата в града. Съпротивата се разпростря към социален бунт, който включваше социалистически отхвърления на неолиберализма, анархистски отхвърления на капитализма, фермерски отхвърления на дългове, бедни хора искащи по-ниски цени и край на мултинационалната собственост върху боливийския газ, коренни жители искащи повече суверенитет. Подобна яростна съпротива през последвалите години победи политическия елит в Боливия в редица случаи. Фермери и анархисти с динамит превзеха банки, за да спечелят опрощаване на дългове. Под силен натиск от страна на народа, правителството национализира добива на газ и мощното движение на туземни фермери победи програмата на САЩ за забрана на коката. Фермерите на кока дори направиха своя лидер Ево Моралес, демократично избран президент, давайки на Боливия първия в историята държавен глава от местното население. Поради това, Боливия днес се сблъсква с политическа криза, която правителството може да не е способно да реши. Традиционният елит, намиращ се в белите източни райони на страната, отказва да приеме прогресивните политики на правителството на Моралес. А в провинциалните райони туземните общности използваха по-преки средства за реализиране на автономията си. Те продължиха да блокират пътища и да саботират опитите на правителството за контрол върху селата им чрез ежедневни актове на съпротива. В поне дозина случаи, когато определен кмет или друг представител на правителството се оказа особено нагъл или брутален, той бе линчуван от селените. Децентрализираната съпротива може да победи правителството във въоръжен сблъсък. Тя също може и да сваля правителства. През 1997 правителствената корупция и икономическия колапс разпариха масови бунтове в Албания. За няколко месеца хората се въоръжиха и принудиха правителството и тайната полиция да напуснат страната. Те не установиха ново правителство, нито се обединиха зад политическа партия. Вместо това прогониха държавата и създадоха автономни области, в които да организират по-добър живот. Бунта се разпространи спонтанно, без централно ръководство или дори координация. Хората по цялата страна гледаха на държавата като на техен подтисник и я атакуваха. Затворите бяха отворени и полицейските участъци и правителствените сгради изгорени до основи. Хората искаха да посрещнат нуждите си на местно ниво чрез несъществуващите вече социални схеми. За съжаление, там липсваше осъзнато анархистко или антиавторитарно движение. Те отхвърляха политическите решения интуитивно, но не и осмислено. Нямаха анализ, който да им посочи, че всички политически партии са техни врагове поради самата си същност. Накрая опозиционната социалистическа партия успя да се закрепи на власт, но въпреки това се наложи окупация от хиляди войници на Европейския съюз, за да бъде Албания умиротворена напълно. Дори в най-богатите страни, анархисти и други бунтовници могат да победят държавата в ограничена област и да създадат автономна зона, в която революцията да разцъфти.
През 1980-81 германската консервативна партия изгуби властта в Берлин, след като опита на сила да пречупи сквотърското движение. Сквотерите окупираха изоставени сгради в борба срещу облагородяването и урбанизирането или просто за да живеят някъде безплатно. Много сквотери, познати като автономисти, се идентифицираха с антикапиталистическото, антиавторитарното движение, което виждаше тези сквоти като балончета свобода, в които да се положи началото на ново общество. В Берлин борбата беше най-яростна в квартала Кройцбърг. На някои места мнозинството от жителите бяха автономисти, бездомници и имигранти. В много отношения това беше автономна зона. Цялата мощ на полицията, градската управа опита да прогони сквотите и да унищожи движението, но автономистите отвърнаха на удара. Те защитиха квартала си с барикади, скали и коктейли молотов и надхитриха полицията в уличните боеве. Те контратакуваха, като предизвикаха хаос в финансовите и търговските райони на града. Управляващата партия позорно се предаде и властта взеха социалистическата партия. Тя използва стратегията на узаконяване в опит да подкопае автономията на движението, тъй като не успя да го преодолее със сила. Междувременно автономистите в Кройцбърг предприеха мерки да защитят квартала от наркопласьорите с кампания «Борба срещу иглите». Бориха се също и с облагородяването, като разрушаваха буржуазните ресторанти и барове. В Хамбург през 1986 и 87 полицията бе спряна от барикадите на автономистите, когато се опита да премахне сквота на Хафенштрасе. След като загуби няколко големи улични битки и пострада от контратаки от рода на координирани подпалвания в 30 универсални магазина, нанесли щети за 10 милиона долара, кметът легализира сквотите, които и до днес продължават да са център на културна и политическа съпротива. Копенхаген, Дания, движението на автономната младеж атакува през 1986. По време на бойки, окупации и саботажи срещу бензиностанции на Шел и други мишени на антиимпериалистическата борба, няколко хиляди души изненадващо промениха маршрута на протестното си шествие и окупираха Ройсгьот, улица в квартал Йостербро. Те построиха барикади и спечелиха поддръжка сред жителите. Донесоха продукти за възрастните хора, които бяха блокирани от барикадите. Автономистите удържаха улицата 9 дни, като победиха полицията в няколко големи битки. Свободни радиостанции в цяла Дания помогнаха да се създаде поддръжка, включително храна и други продукти. Накрая правителството обяви, че ще прати военните да разчистят барикадите. Младежите от барикадите обявиха пресконференция, но когато дойде обявената сутрин, те бяха изчезнали. Двама от преговарящите от името на общината се чудиха. Къде отидоха тези окупатори? Какво трябваше да научим в общината? Изглежда това може да започне отново, когато и да е, където и да е, дори по-голямо, със същите участници. През 2002 година полицията в Барселона опита да разчисти Кан Маздел, голям склот, социален център в планината точно до града. Кан Маздел бе свързан с движението на сквотерите, природозащитното движение и местната традиция на съпротива. Склонът на хълма около него бе покрит с градини, много от които бяха на възрастни съседи, които помняха диктатурата и борбата срещу нея и разбиращи, че борбата продължава и днес, въпреки демократичната облицовка. Съответно, центърът получаваше поддръжка от много ъгълчета на обществото. Когато полицията дойде, живеещите се барикадираха и заключиха и за 11 дни хора висяха от стените на сградата, високо над земята. Поддръжници нахлуха в сградата и се възпротивиха на полицията. Други предприеха действия в града, блокираха трафика, атакуваха банки и агенции за недвижими имоти, Макдоналдс и други магазини. Полицията опита да умори висящите с глад и психически атаки, но се провали напълно. Съпротивата победи опита за прочистване и автономната зона оцеля и до днес с активни градини и социален център. През декември 2006 гръцката полиция уби с куршум 15-годишния анархист Алекс Григорополос насред Екзархия, крепостта на анархистите и автономистите в центъра на Атина. За броени минути анархистски групи, общувайки чрез интернет и клетъчни телефони, започнаха действия в цялата страна. Тези стотици групи бяха спечелили взаимно доверие и бяха развили капацитет за атакуващи действия през предишните години, в които организираха много акции срещу държавата и капитала.
Акциите включваха рисуване на графити, ограбване на супермаркети, атаки с молото срещу полиция, полицейски коли и участъци, бомбени атаки срещу автомобили и офиси на политически партии, институции и корпорации, които водеха реакцията срещу социалните движения, емигрантите, работниците, затворниците и други. Продължителността на действията създаде фон на ожесточена съпротива, която може да излезе на преден план, когато гръцкото общество е готово. Гневът от убийството на Алексис се превърна в отправна точка за анархистите и те започнаха да атакуват полицията по цялата страна, преди полицаите в много градове дори да разберат какво става. Мощта на атаката разруши илюзиите за социален мир и в следващите дни стотици хиляди хора излязоха на улиците, за да отпуснат сдържания си гняв срещу системата. Имигранти, студенти, гимназисти, работници, революционери от предишни поколения, стари кримки, цялото гръцко общество излезе и участва във всякакви акции. Те се бориха с полицията и победиха, спечелвайки властта да променят градовете си. Луксозните магазини и правителствените сгради бяха разрушени и изгорени до основи. Училища, радиостанции, театри и други сгради бяха окупирани. Мъката се превърна в празник, докато подпалваха и празнуваха изгарянето на стария свят по улиците. Полицията отвърна със сила, ранявайки и арестувайки стотици хора и изпълвайки улиците със сълзотворен газ. Хората се защитиха с повече огън, изгаряха всичко, което мразят и неутрализираха газа с облаци от плътен черен дим. Когато хората започнаха да се прибират, може би и за да се върнат към ежедневието, анархистите запазиха огъня на бунта, така че без съмнение улиците принадлежаха на хората и един нов свят бе достижим. Между останалите графити, появили се по стените, един обещаваше: «Ние сме образ от бъдещето». Бунтовете продължиха две пълни седмици. Полицията отдавна бе изгубила всякакво подобие на контрол и беше свършила сълзотворния газ. Накрая хората се прибраха по домовете от чисто физическа умора, но не се спряха. Атаките продължиха и големи части от гръцкото общество също започнаха да се включват в съзидателни действия. Обществото бе трансформирано. Символите на капитализма и правителството доказано провокираха презрение у масите. Държавата загуби легитимност и за медиите остана да повтарят прозрачната лъжа, че бунтовниците просто не знаят какво искат. Анархистското движение спечели уважение в цялата страна и вдъхнови ново поколение. Бунтовите затихнаха, но действията продължиха. Докато пиша това, хората в Гърция продължават да окупират сгради, да отварят социални центрове, да протестират, атакуват, преосмислят стратегиите си и да правят масови асамблеи, за да определят посоката на борбата. Демократичните държави все още имат възможността да призовават военни, когато техните полицейски сили не могат да поддържат реда, и понякога го правят дори в най-прогресивните страни, но този избор отваря и опасни възможности. Дисидентите също могат да вземат оръжие. Ако борбата продължи да набира популярност, все повече хора ще виждат в правителството окупационна сила и в крайен случай армията може да подхване метеж и да разпространи борбата. В Гърция някои войници разпространиха писма с обещания, че ако ги призоват да смачкат бунта, те ще дадат оръжията си на хората и ще стрелят срещу ченгетата. Военната намеса е непредотвратима фаза във всяка борба за разрушаване на държавата, но ако социалните движения могат да демонстрират кураж и организационен капацитет, за да победят полицията, те може да победят и армията или да я спечелят на своя страна. Благодарение на риториката на демократичните правителства, войниците днес са много по-малко подготвени психологически да репресират местните бунтове така брутално, както биха го направили в чужда страна. Поради глобалната интегрирана форма на съвременния свят, държавите и другите силови институции се подкрепят взаимно и следователно до определена степен са по-силни отколкото преди, но отвъд тази точка те са по-слаби и уязвими на колапс в глобален мащаб от когато и да е било. Политическата криза в Китай би могла да разруши икономиката на САЩ и да събори останалите като домино. Още не сме достигнали точката, в която може да съборим глобалната властова структура, но трябва да се отбележи, че в определен контекст държавата често е неспособна да ни пречупи и че заедно с системата, която претендира да е универсална и безалтернативна, съществуват мехурчета на автономия. Всяка година падат правителства. Системата не се разпада, защото победителите в тези борби винаги сътрудничат и се реинкорпорират в глобалния капитализъм. Но ако едно открито антиавторитарно движение вземе инициативата в народната съпротива, това би бил добър знак за бъдещето. Откъде знаем, че революционерите няма да станат нови властници? Не е неизбежно революционерите да станат нови диктатори, особено ако основната им цел е премахването на всяка насилническа власт.
Революционерите през 20 век създадоха нови тоталитарни системи, но всички те бяха овладяни от политически партии, никой от които не отричаше авторитаризма. Напротив, почти всички обещаваха диктатура на пролетарията или националистическо правителство. Политическите партии в края на краищата са в същността си авторитарни институции. Дори в редките случаи, когато те произхождат от неовластени институции и създават вътрешни демократични структури, те трябва да преговарят със съществуващите власти, за да добият влияние и тяхната върховна цел е да спечелят контрол над централизираната властова структура. За да спечелят властта по парламентарен път, политическите партии трябва да изоставят всякакви егалитарни принципи и революционни цели, ако са имали такива, и да се адаптират към наложеното от властта статукво, нуждите на капиталистите, империалистическите войни и други. Този тъжен процес бе демонстриран от социал-демократическите партии по света, от лейбъристите в кралството до комунистическата партия в Италия, а напоследък от зелената партия в Германия или работническата в Бразилия. От друга страна, когато политически партии като болшевиките, червените кхмери или кубинските комунисти успеят да наложат промяна чрез преврат или гражданска война, техният авторитаризъм се налага още по-бързо. Но революционерите, които са явно антиавторитарни, имат история на разрушаване на властта, вместо за вземането й. Никой от техните бунтове не е бил перфектен, но те дават надежда за бъдещето и уроци как да бъде постигната анархистка революция. Докато авторитаризмът винаги е опасност, той не е неизбежен изход от борбата. През 2001 година, след години на дискриминация и бруталност, беберите, жители на алжирския регион Кабилия, въстанаха срещу предимно арабското правителство. Искрата на бунта пламна на 18 април, когато жандармерията уби местен младеж и по-късно арестува редица студенти, въпреки че възникналото движение очевидно беше по-широко от обикновена реакция на политическата бруталност. От 21 април хората се биха с жандармерията, палиха полицейски участъци, правителствени сгради и офиси на опозиционни партии. Не бяха подминати и офисите на социалните служби. Местните интелектуалци и журналисти и левичарите във Франция бащински напомняха, че тези заблудени бунтовници разрушават и собствените си квартали, пропускайки от глупост или лицемерие, че социалните служби в бедните райони играят същата роля като полицията, само дето вършат работата по-меко. Бунтовите прераснаха във въстание и хората в Кабилия скоро постигнаха едно от основните си искания – премахването на жандармерията от района. Много полицейски участъци, които не бяха напълно изгорени, бяха обсадени, така че жандармеристите трябваше да провеждат специални нападения, само за да си доставят провизии. В първите месеци полицията уби над 100 души и рани хиляди, но бунтовниците не отстъпиха. Поради яростта на съпротивата, а не поради съпричастността на правителството, в Кабилия към 2006 година все още няма жандармерия. Движението скоро организира освободения район според традиционните и антиавторитарни принципи. Общностите възобновиха берберските традиции на Аарк или в множествено число Арук, което представлява Народно събрание за самоорганизация. Кабилия се възползва от дълбоко заложената антиавторитарна култура. По време на френската колонизация районът беше дом на чести бунтове и ежедневна съпротива срещу правителствената администрация. Например, през 1948 селско събрание формално забрани комуникацията с правителството относно работите на общността. Предаването на информация, на която и да е власт, било за моралността на друг гражданин или за данъчни числа, ще бъде санкционирана с 5 до 10 франка. Това е най-тежката съществуваща глоба. Кметът и селските стражари не правят изключение. И когато днешното движение започна да организира комитети по квартали и села, един делегат от Аракха на Аид Дженант обяви, за да демонстрира поне спомен за загубената традиция, преди, когато таджматът трябваше да разреши конфликт между двама души, те наказваха крадеца или измамника. Нямаше нужда да ходят до съда. Всъщност би било срамно да го сторят. Започвайки от 20 април, делегати от 43 страни от района Бени Дуала в Кабилия координираха призива за генерална стачка, докато хората в много села и квартали организираха събрания и координационни срещи. На 10 май делегати от различни събрания в цял Бени Дуала се срещнаха, за да формират исканията и да организират движение. Пресата, демонстрирайки ролята, която щеше да изиграе в бунта, публикува фалшива информация, казвайки, че събранието е било отменено, но все пак много делегати се събраха предимно от Вилаета, окръга, Тизи и Зу.
те изгониха кмета, опитал се да участва в срещата. Не се нуждаем от кмет или други представители на държавата, каза един делегат. Делегати от Ааруха запазиха срещите и създадоха междувилаетна координация. На 11 юни те се срещнаха в Ел Ксеур. Ние, представителите на вилаетите, Сетих, Борджи Бу Арерич, Буира, Бумердес, Беджая, Тизи Изу, Алжир, както и колективния комитет на университетите в Алжир, срещнали се днес, понеделник, 11 юни 2001 година, в Домът на младеща Моулауд Фераун в Алк Сеур, приехме следния списък с искания. Държавата веднага да поеме отговорност за всички пострадали жертви и семействата на мъчениците от репресиите по време на събитията. Граждански трибунал над авторите, подстрекателите и съучастниците в престъпленията и изключването им от силите на сигурността и обществените служби. Статут на мъченик за всеки сериозно пострадал по време на събитията и защита на всички свидетели. Незабавно оттегляне на бригадите на жандармерията и подкрепленията им от URS. Преустановяване на юридическите процедури срещу всички протестиращи и освобождение на всички осъдени за събитията. Незабавно прекратяване на наказателните акции, сплашването и провокациите срещу населението. Разпускане на комисиите за разследвания, създадени от властта. Удовлетворяване на претенциите на берберите във всички насоки, на идентичност, цивилизация, език и култура. Без референдум и без условия и обявяване на езика им, тамазик, за национален и официален език. Държавата да гарантира всички социално-икономически права и демократични свободи. Срещу политиките на застой и обедняване на алжирския народ. Установяване на всички изпълнителни функции на държавата, включително и силите за сигурност, под същински контрол от демократично избрани органи. Спешен социално-икономически план за Кабилия. Срещу деспотичната власт и всички форми на несправедливост и изключване. Разглеждане случай по случай на местните изпити за всички студенти, които не ги преминаха. Установяване на помощ за безработни за всеки, който печели по-малко от 50% от минималната заплата. Изискваме официален, бърз и публичен отговор на този списък с искания. Оляк самах оляк. Борбата продължава. На 14 юни стотици хиляди демонстрираха в град Алжир, за да подкрепят тези искания, но бяха предвидливо изблъскани и разпръснати от полицията. Въпреки че движението беше най-силно в Кабилия, то никога не се ограничи до национални или културни рамки и се радваше на поддръжката в цялата страна. При все това опозиционните политически партии се опитаха да удавят движението, като го принизят до прости искания за мерки срещу полицейската бруталност и официално признание на берберския език. Но поражението на демонстрацията в столицата добре показа слабостта на движението извън Кабилия. Един жител на Алжир говори за трудностите при съпротива в града, за разлика от берберските райони. Те са щастливци. В Кабилия никога не са сами. Имат своята култура, своите структури. Ние живеем сред доносници и плакати на Рамбо. През юли и август движението се насочи към подобряване на структурата си. Те възприеха система на координация отвъд Арукха, даирите и общините в вилаета и въведоха избори и делегати по градове и квартали. Тези делегати щяха да създадат междуобщинска координация, която да се радва на пълна автономия на действие. Координацията за целия вилает щеше да се осъществява от двама делегати от всяка общинска координация. В типичния случай в Беджая координацията изрита синдикалистите и левичарите, които я бяха инфилтрирали и започна обща стачка по своя собствена инициатива. В кулминацията на този процес движението идентифицира като една от основните си слабости относителната пасивност на жените в координацията, въпреки че жени играеха голяма роля в бунта или други части на движението. Делегатите решиха да окуражат участието на жените. По време на целия процес някои делегати продължиха тайно да опитват да преговарят с правителството, докато пресата се люшкаше между демонизиране на движението и предложения да се приемат по-законосъобразните му искания, игнорирайки по-радикалните. На 20 август движението демонстрира силата си в Кабилия с голямо протестно шествие, последвано от кръг от срещ между групи от целия вилает. Управляващия елит на страната се надяваше, че тези срещи ще демонстрират зрелостта на движението и ще доведат до диалог, но координациите продължиха да отказват тайни преговори и препотвърдиха решението от Ел Ксеур.
Коментатори отбелязаха, че ако движението продължи да отказва диалог, докато налага своите искания и успешно защитава автономията си, то ефективно ще направи правителството невъзможно и това ще бъде колапс за държавната власт, поне в Кабилия. На 10 октомври 2002 година, след като претърпя повече от година насилие и натиск да се играе на политика, движението започна бойкот на изборите. Предимно поради гнева си към политическите партии, изборите бяха блокирани в Кабилия, а в останалата част от Алжир участието беше забележително слабо. От самото начало политическите партии бяха заплашени от самоорганизацията на бунта и сториха каквото можаха, за да вкарат движението в рамките на политическата система. Само че не беше толкова лесно. Още в началото движението усвои код на честа, в който всички кандидати трябваше да се закълнат. Той гласеше: делегатите на движението обещават да уважават условията, формулирани в главата за управляващите принципи и координации на Арукха, даирите и общините. Уважават кръвта на жертвите в борбата, докато не бъдат изпълнени нейните цели и да не използват тяхната памет за финансови и партийни изгоди. Уважават решително мирния дух на движението. Да не предприемат никакви действия за установяване на директни връзки с властта. Да не използват движението за партийни цели и да го влекат към изборни надпревари или опити за завземане на властта. Публично да се разграничат от движението преди да се кандидатират в изборен процес. Да не приемат никакво политическо назначение в институциите на властта. Да показват гражданско съзнание и уважение към другите. Да дават на движението национално измерение. Да не заобикалят избраната структура на комуникация. Да проявяват ефективна солидарност към всеки пострадал поради действията си като делегат на движението. Бележка. Всеки делегат, който наруши този код на честа, ще бъде публично изобличен. И наистина, делегати, които нарушиха тази клетва, бяха отлъчени и дори нападнати. Натиска за интегриране продължи. Анонимни комитети и съвети започнаха да правят изявления в пресата, обявявайки спирала на насилието сред младежта и грешни политически предвиждания на онези, които продължават шумно да паразитират в обществения дебат, заглушавайки добрите граждани. По-късно този конкретен съвет уточни, че добрите граждани са всички научни и политически личности на общността, способни да дадат разум и плътност на движението. През последните години отслабването на антиавторитарния характер на движението демонстрира една голяма стъпка пред бунтовниците, които успяват да създадат мехурчена автономия. Не неизбежния промъкващ се авторитаризъм, а постоянния международен натиск върху движението да се институционализира. В Кабилия много от този натиск дойде от европейските НПО-та и международните агенции, които претендират да се грижат за мира. Те настояваха координациите на аркхите да възприемат мирни тактики, да изоставят своя бойкот върху политиката и да излъчат кандидати за изборите. От тогава движението се раздели. Много от делегатите от аркхите и старейшините, които се самоназначиха за водачи, влязоха в политическата борба, където тяхната основна цел стана пренаписването на алжирската конституция, за да наложат демократични реформи и да сложат край на президентската диктатура. Междувременно движението за автономия на Кабилия, ДАК, продължи да настоява, че властта трябва да бъде децентрализирана и региона да спечели независимост. Кабилия не получи значителна поддръжка и солидарност от антиавторитарните движения по света, което може би помогна да се наложи натиска за институционализиране. Отчасти това е поради изолацията и евроцентризма на много от тези движения. В същото време движението само се ограничи в държавните граници и не възприе явна революционна идеология. Сами по себе си, общественото съзнание и стремежа към автономност в културата на берберите са явно антиавторитарни, но в контекста на държавата те дават храна за много неясноти. Исканията на движението, ако бяха напълно реализирани, биха направили правителството непрактично и следователно бяха революционни. Обаче те не призоваха изрично към разрушаване на властта и така оставиха много възможности за държавата да влияе на движението отвътре. Въпреки че кодът на честа изрично забранява сътрудничество с политически партии, идеологията на гражданско участие направи това сътрудничество неизбежно с исканията за добро управление, което вече е станало кодова дума за самозаблуждение и предателство. Една идеология или анализ, които да са не само антиавторитарни, но и революционни, може би биха затвърдили независимостта на движението и биха помогнали за солидарност от чужбина. В същото време, движенията в останалите страни може би биха могли да проявят солидарност, ако бяха развили по-широко разбиране за борбата.
например поради исторически и културни причини, е твърде невероятно един бунт в Алжир някога да се идентифицира като анархистски. И все пак той беше един от най-вдъхновяващите примери за анархия, появил се в тези години. Повечето самоопределящи се като анархисти не успяха да осъзнаят това и не опитаха да установят връзки на солидарност поради културните различия на борбата с евроамериканските революционни традиции. Историческите експерименти на колективизация и анархистски комунизъм, които се случиха в Испания през 1936 и 1937, бяха възможни само защото анархистите се бяха подготвили да победят армията във въоръжен бунт. И когато фашистите започнаха преврата си, те бяха подготвени да ги победят в голяма част от страната. За да защитят новия свят, който създадоха, те се организираха срещу по-добре въоръжените фашисти, заявявайки «Но пасаран! Те няма да преминат!» Въпреки че имаха твърде много работа в тила, създаване на училища, колективизация на земята и фабриките, организиране на социалния живот, анархистите създадоха и обучиха доброволни милиции, които да се бият на фронта. В началото на войната колоната до Рути изблъска фашистите на Арагонския фронт и през ноември изигра важна роля, побеждавайки във фашистката офанзива при Мадрид. Имаше много критики към доброволните милиции, предимно от буржуазни журналисти и сталинисти, които искаха да заменят милициите с професионална армия, контролирана от тях. Джордж Оруел, който воюваше в троцкистка милиция, го написа директно. Всеки, от редника до генерала, получаваше едно и също заплащане, хранеше се с една и съща храна, носеше едни и същи дрехи и общуваше с останалите като сравни. Ако ти се приискаше да плеснеш дивизионния генерал по гърба и да му поискаш цигара, можеше спокойно да го направиш, тъй като на никого това нямаше да се стори необичайно. Поне на теория, на всяко ниво, в доброволните отряди цареше пълна демокрация, без следа от каквато и да е било иерархия. В рамките на доброволните отряди се стремяха да наложат някакъв вид временно приближение към идеала за безкласово общество. Разбира се, нямаше абсолютно равенство, но се доближавахме до него повече от всичко, което бях виждал или можех да допусна за възможно в такова военно време. По-късно се появи модата доброволните отряди да бъдат обвинявани за всичко, което беше свързано с тезата, че допуснатите грешки, дължащи се на липсата на обучение и оръжия, са резултат от въвеждането на егалитаристката система. В действителност, новите наборници в доброволните отряди представляваха недисциплинирана шайка, не защото офицерите се обръщаха към редниците с другарю, а защото необучените войници винаги са недисциплинирана шайка. Журналистите, които усмиваха системата на доброволните отряди, рядко си спомняха, че трябваше да удържат фронтовата линия, докато Народната армия се подготвяше в тила. Единствено благодарение на силата на революционната дисциплина, доброволните отряди устояваха толкова дълго на бойното поле. Около месец юни през 1937 година нямаше нищо освен класова преданост, което да ги задържа на фронта. Една наборна армия, поставена при тези условия, без военна полиция, би се стопила напълно. В началото привидния хаос, общата липса на обучение, обстоятелството, че трябваше да споря по 5 минути преди да ги накарам да изпълнят заповедите ми, ме ужасяваха и вбесяваха едновременно. Представите ми за водене на война дължа на британската армия, а испанските доброволни отряди със сигурност се различават съществено от нея. Предвид обстоятелствата обаче, те бяха по-добри войници, отколкото можеше да се очаква. Оруел разкрива, че милициите са били нарочно лишени от въоръжението, от което са се нуждаели, от страна на политическия апарат, решен да ги съкруши. Въпреки това, през октомври 1936 анархистските и социалистки милиции изтласкват фашистите обратно на Арагонския фронт и през следващите 8 месеца удържат линията, докато са насилствено заменени от правителствената армия. Конфликтът беше дълъг и кървав, изпълнен със смъртни опасности, нечувани истории и трудни решения. В него анархистите трябваше да докажат осъществимостта на своя идеал чрез една антиавторитарна революция. Те постигнаха много успехи и провали, които взети заедно показват какво е възможно и с какви опасности трябва да се справят революционерите, за да не се превърнат във властници. В тила анархисти и социалисти сграбчиха възможността да реализират идеалите си на практика. В испанската провинция селените експроприираха земята и изоставиха капиталистическите методи. Нямаше униформена полиция, която да нарежда как селените да създадат безвластнически комунизъм. Те приложиха редица методи за премахване на господарите и създаване на ново общество. На някои места селените убиваха духовници и земевладелци, но често това беше пряко отмъщение срещу тези, които сътрудничаха на фашистите или на предишния режим, като предаваха радикалите на екзекуции и арести.
в няколко въстания в Испания между 1932 и 1934 революционерите демонстрираха слаба склонност към убийство на политическите си опоненти. Например, когато селените в андалуското село Каса Виехас развяха червено-черното знаме, единственият им акт на насилие бе срещу документите за собственост върху земята, които бяха изгорени. Фактът, че тези мирни селени бяха в последствие изклани от армията по волята на тези земевладелци и господари, може да обясни по-агресивното поведение през 1936-та. А църквата в Испания беше твърде профашистка институция. Свещениците от дълго време бяха проводници на насилническото образование и защитаваха патриотизма, патриархата и божественото право на земевладелците. Когато Франко започна своя преврат, много свещеници действаха като паравоенни фашисти. В анархистските кръгове продължава дебата дали борбата с капитализма като система се нуждае от атаки срещу конкретните индивиди на власт, освен в ситуациите на самозащита. Фактът, че тези, които са на власт, след като им се окаже милост, са се обърнали назад и са издали имената на наказателните отряди, за да накажат бунтовниците и да обезкуражат бъдещи бунтове, подкрепя аргумента, че елита не играе просто ролята в системата, а лично се включва във войната срещу потиснатите. Така, убийствата от страна на испанските анархисти и селени не са знак за авторитарна тенденция в революционната борба, а по-скоро на осъзната стратегия в опасен конфликт. Същевременно, поведението на сталинистите, които установяват тайна полиция за изтезания и екзекутират своите доскорошни другари, демонстрира как хората могат да пропаднат, когато си мислят, че воюват за справедлива кауза. Но противоположният пример, даден от анархистите и останалите социалисти, доказва, че такова поведение не е непредотвратимо. Доказателство за липсата на авторитаризъм у анархистите може да се намери във факта, че същите тези селени, които се освободиха чрез насилие, не принуждаваха индивидуалистически настроените селени да колективизират земята си заедно с останалата част от общността. В повечето села колективни и индивидуални стопанства съжителстваха едно до друго. В най-лошия случай, когато селени, противопоставящи се на колективизацията, притежаваха територии, разделящи колективизирани земи, мнозинството понякога изискваше да изтъргуват земята си за друга, така че колективизираните земи да могат да бъдат обработвани колективно. В един документиран случай, колективизиращите селени предложиха на индивидуалния собственик по-добра земя, за да осигурят консенсус в революцията. В градовете и в структурите на СНТ, анархистския синдикат с повече от милион члена, ситуацията бе по-сложна. След като групите за защита, подготвени от СНТ и ФАИ, победиха фашистския преврат в Каталония и завзеха оръжията от казармите, редовите членове на СНТ спонтанно организираха съвети по работните места, квартални събрания и други органи, способни да координират икономическия живот. Нещо повече, те го направиха по несектантски начин, в сътрудничество с други работници от всички политически течения. Въпреки че анархистите бяха най-силната организация в Каталуния, те демонстрираха слабо желание да потискат другите групи. В ярък контраст с комунистическата партия, троцкистите и каталунските националисти. Проблемът дойде от делегатите на СНТ. Синдикатът не успя да се структурира по начин, който да предотврати институционализирането му. Делегатите в регионалните и националните комитети не можеше да бъдат отзовавани, ако не вземат позицията, за която са задължени. Нямаше обичай против практиката едни и същи хора да вземат постоянни позиции в тези важни комитети. Преговорите или решенията, вземани от комитетите, не винаги трябваше да бъдат одобрени от цялата членска маса. Нещо повече, обикновените анархистски бойци редовно отказваха важните постове в конфедерацията, докато интелектуалците, фокусирани върху абстрактни теории и икономическо планиране, гравитираха около тези централни комитети. Така, по време на революцията от юли 1936, СНТ имаше установено ръководство и това ръководство бе изолирано от фактическото анархистско движение. Анархисти като Стюарт Кристи и ветерани от либертарната младежка група, които се включиха в партизанската борба срещу фашистите по време на следващите десетилетия, твърдят, че тези динамики са разделили фактическото ръководство на СНТ от редовните членове и са ги приближили до професионалните политици. Така, в Каталуния, когато бяха поканени да участват в правителството на Народния фронт, заедно с авторитарните социалисти и републиканските партии, те приеха. За тях това беше жест на плурализъм и солидарност, както и средство за самозащита срещу заплахата от фашизма.
Тяхното откъсване от масите им попречи да осъзнаят, че властта не е вече в правителствените сгради. Тя вече беше на улиците и местата, в които работниците спонтанно завземаха производството. Слепи за това, те всъщност попречиха на социалната революция, обезкуражавайки въоръжените маси да преследват пълната реализация на анархистския комунизъм чрез страха от разстройване на новите си съюзници. Във всеки случай, анархистите от този период се сблъскаха с изключително трудни решения. Представителите бяха поставени между напредващия фашизъм и заплашителни врагове, докато онези на улицата трябваше да избират между приемането на колебливите решения на самоназначеното ръководство и разделяне на движението поради прекалена критичност. Но въпреки изненадващата сила, добита от СНТ, те бяха доминиращата политическа сила в Каталуния и основна сила в други провинции. И ръководството и масите действаха по кооперативен път, вместо да се борят за власт. Например, в антифашистските комитети, предложени от каталунското правителство, те позволиха да бъдат поставени наравно с относително слабите социалистически профсъюзи и каталунската националистическа партия. Една от главните причини за ръководството на СНТ да се сътрудничи с авторитарните партии беше, че премахването на правителството в Каталуния би било равнозначно на налагане на анархистка диктатура. Но тяхното разбиране, че свалянето на правителството, или по-точно позволяването на народното движение да го стори, означава, че то ще бъде заменено с СНТ, показва, че те са били заслепени от илюзията за собствената си значимост. Те не успяха да забележат, че работническата класа развива нови организационни форми, като фабрични съвети, които биха разцъфтели най-добре в отсъствието на старите институции, били те СНТ или правителството, вместо да бъдат погълнати от тях. Ръководството на СНТ не успя да осъзнае колко силно бе народното движение и че тяхната роля като говорители на синдикатите вече бе враждебна на развитието на революцията. Вместо да рисуваме розова картина на историята, трябва да разбираме, че тези примери показват, че балансирането на напрежението между ефективността и авторитаризма не е лесно, но е възможно. Как общностите ще решат да се организират в началото? Всички хора са способни на самоорганизация, без значение дали имат някакъв опит в какъвто и да е вид политическа работа. Разбира се, вземането на контрол над живота няма да е лесно в началото, но е напълно възможно. В повечето случаи хората предприемат очевидния подход, спонтанно създавайки големи, отворени събрания със своите съседи, колеги или другари от барикадите, за да преценят какво трябва да се прави. В някои случаи обществото се организира чрез съществувалите дореволюционни организации. През 2001 година народното надигане в Аржентина даде в ръцете на хората безпрецедентен контрол върху живота им. Те образуваха асамблеи по квартали, завземаха фабрики и изоставени земи, създаваха бартерни мрежи, блокираха магистрали, за да принудят правителството да направи нещо за безработицата, затваряха улиците срещу смъртоносни полицейски репресии и насилиха четирима президенти, множество вице-президенти и икономически министри да подадат оставка един след друг. През цялото време те не избраха ръководство и повечето квартални асамблеи отхвърлиха политическите партии и синдикатите, опитали се да се интегрират в тези спонтанно възникнали институции. В асамблеите, окупациите на фабриките и други организации се практикуваше консенсус и се окуражаваше хоризонталното организиране. Според думите на един активист, участвал в установяването на алтернативни социални структури в своя квартал, където безработицата достигаше 80%, ние създаваме власт, а не я завземаме. Хората създадоха над 200 квартални асамблеи само в Буенос Айрес, включвайки хиляди хора. Според една анкета, един от всеки трима от жителите на столицата участвал в асамблея. Хората започнаха със срещи по кварталите, често на обща трапеза. Оя популяр. После окупираха пространства, за да служат като социални центрове. В много случаи това бяха изоставени банки. Скоро кварталните асамблеи започнаха да провеждат седмични срещи по въпросите на общността, но също и на външния дълг, войната и свободния пазар, както и как ще работят заедно и как виждат бъдещето си. Много социални центрове започнаха да предлагат информационно пространство, компютри, книги, различни уркшопи по йога, самоотбрана, езици и основни умения. Много имат още обществени градини, занимални за деца и образователни курсове за възрастни, поставят социални и културни събития, готвят колективно храна и се мобилизират политически за своите интереси и поддръжка за пикетеросите и окупираните фабрики. Асамблеите назначаваха работни групи, например по образованието и за алтернативните медии, които провеждаха допълнителни срещи, включващи хора, които се интересуваха най-много от тези проекти.
Според един независим журналист, някои асамблеи имат до 200 души участници, други са по-малки. Една от асамблеите, на които присъствах, включваше около 40 души, от две майки седящи и кърмещи децата си на тротуара, до адвокат в костюм, клощаво хипи в шарени дрехи, застаряващ шофьор на такси и студент по медицина. Цялото аржентинско общество стоеше в кръг на ъгъла на улицата под оранжевия блясък на натриеви лампи, подаваше си чисто нов мегафон и обсъждаше как да си върне контрола върху живота. От време на време преминаваше автомобил и натискаше клаксона в знак на подкрепа и това се случваше между 8 часа вечерта и полунощ всяка сряда. Скоро кварталните асамблеи бяха координирани на градско ниво. Веднъж седмично асамблеите изпращаха говорители на междуквартално събрание, което събираше хиляди хора от целия град, за да предложат общи проекти и планове за протести. На междукварталното решенията се вземаха с мнозинство, но структурата не беше насилствена, така че решенията не бяха обвързващи. Те бяха изпълнявани само ако хората притежаваха ентусиазма да ги изпълняват. Съответно, ако голям брой хора гласуваха срещу определено предложение, то беше преработвано, за да получи повече поддръжка. Структурата на асамблеите бързо се разрасна на провинциално и национално ниво. Два месеца след началото на бунта, Националната асамблея на асамблеите призоваваше правителството да бъде заменено с асамблеи. Това не се случи, но накрая аржентинското правителство бе принудено да приеме народно решение. То обяви неизпълнението на международния си дълг. Нещо безпрецедентно. МВФ толкова се оплаши от народния бунт и международната поддръжка в антиглобалистското движение и бе толкова смутен от колапса на своето рекламно лице – Аржентина, че се принуди да приеме поразителната загуба. Движението в Аржентина изигра централна роля в постигането на една от основните цели на антиглобалистското движение – победата над МВФ и Световната банка. Докато пиша това, тези институции са дискредитирани и изправени пред банкрут. Междувременно аржентинската икономика се стабилизира и голяма част от народния грях отихна. 7 години по-късно някои асамблеи, които създадоха жизнена ниша за бунта, продължават да функционират. Следващия път, когато конфликта се покаже на повърхността, асамблеите ще са останали в колективната памет като семена на бъдещо общество. Град Куанджу в Южна Корея се освободи за 6 дни през май 1980 след студентски и работнически протести срещу военната диктатура, възникнали като отговор на обявеното военно положение. Протестиращите изгориха правителствената телевизионна станция и завзеха оръжие, организирайки бързо гражданска армия, която прогони полицията и военните. Както и в други градски бунтове, включително тези в Париж през 1848 и 1968, Будапешта през 1919 и в Пекин през 1989, студентите и работниците в Куанджу бързо създадоха отворени асамблеи и организираха живота в града и комуникациите с външния свят. Участниците в бунта разказват за сложна организационна система, развита спонтанно за кратък период от време и без лидерите на основните студентски групи и протестни организации, които вече са били арестувани. Тяхната система включвала гражданска армия, ситуационен център, гражданско-студентски комитет, планиращо бюро и отдели за самозащита, разследвания, информиране, обществени услуги, погребения и други неща. Наложи се пълномащабна инвазия на специални части на корейската армия с поддръжка от тази на САЩ, за да смаже бунта и предотврати разпространението му. Няколко стотин души бяха убити. Дори враговете описаха въоръжената съпротива като яростна и добре организирана. Комбинацията от спонтанна организация, отворени събрания и комитети с специфичен организационен фокус оставиха дълбоко впечатление, като показаха как бързо обществото може да се промени, ако веднъж се разруши навика за подчинение на правителството. В Унгарската революция от 1956 държавната власт се срина, след като протестиращите студенти се въоръжиха. Голяма част от страната попадна в ръцете на хората, които трябваше да реорганизират икономиката и бързо да създадат милиции, за да отблъснат съветската инвазия. Първоначално всеки град се организира спонтанно, но формите на организация, които възникнаха, бяха много подобни, може би защото изникнаха от един и същи културен и политически контекст. Унгарските анархисти имаха влияние в новите революционни съвети, които се федерираха, за да координират отбраната и взеха участие в работническите съвети, които завзеха фабриките и мините. В Будапеща стари политици създадоха ново правителство и опитаха да впрегнат тези автономни съвети в многопартийна демокрация, но влиянието на правителството не се простираше извън столицата в дните преди второто съветско нахлуване да смачка бунта.
Унгария нямаше силно анархистко движение по това време, но популярността на различните съвети показа колко заразни стават анархистските идеи, щом веднъж хората решат да се организират. И тяхната възможност да поддържат страната и да се справят с първото нахлуване на съветската армия показа ефективността на тези организационни форми. Нямаше нужда от въвеждане на сложни институционални проекти преди хората да изоставят своето авторитарно правителство. Всичко, от което се нуждаеха, беше решимостта да провеждат заедно отворени събрания, за да определят бъдещето си и вярата, че това ще проработи, дори в началото да не беше ясно точно как. Как ще се коригират щетите от миналото? Ако правителството и капитализмът изчезнат за една нощ, хората все още ще бъдат разделени. Наследството от потисничеството общо взето определя средата ни. Нашия достъп до природни ресурси и инфраструктурата, нивото на насилие и травмите в нашите общества. Разделението на социалните привилегии е в значителна степен обусловено от цвета на кожата, пола, гражданството, икономическата класа и други подобни фактори. Щом веднъж експлоатираните на планетата се вдигнат и завземат богатствата в обществото, какво точно ще наследят? Запазена земя, чиста вода и болници или изтощена почва, бунища и уловни тръби? Това до голяма степен зависи от светът и националността им. Основна част от анархистската революция е глобалната солидарност. Солидарността е пълната противоположност на благотворителността. Тя не се основава на неравенството между даващия и получаващия. Като всички хубави неща в живота, солидарността е споделене. Тя не признава категории на даващ и получаващ и нито игнорира, нито приема каквото и да е властово неравенство между двамата. Не може да има истинска солидарност между революционер от Илинойс и революционер от Мато Гросо, ако те игнорират факта, че къщата на единият е построена с дървесина, открадната от земята на другия, че това е съсипало почвата и оставило него и цялата му общност с малко възможности за бъдещето. Анархията трябва да бъде напълно несъвместима с колониализма, както с неговите съвременни форми, така и с историческото наследство, което се опитваме да игнорираме. Следователно, една анархистка революция трябва да има корени и в борбата срещу колониализма. Това включва хората в глобалния юг, които се опитват да спрат неолиберализма, народите на коренните жители, борещи се да върнат земята си и черните общности, все още преодоляващи наследството на робството. Онези, които са привилегировани от колониализма, белите хора и всички живеещи в Европа или в държави на европейски заселници като САЩ, Канада и Австралия, би трябвало да поддържат тези борби политически, културно и материално. Тъй като антиавторитарните бунтове за сега са били винаги локални, а значимите корекции би трябвало да бъдат от глобален мащаб поради глобализирането на потисничеството, няма примери, които напълно да демонстрират как биха изглеждали корекциите. Но някои примери от малък мащаб показват как съществува желание за обезщетяване и че анархистските принципи на взаимопомощ и пряко действие могат да постигнат корекция по-ефективно от демократичните правителства с тяхното нежелание за признаване на обхвата на предишните престъпления и техните половинчати мерки. Същото важи за революционерските правителства, които обикновено наследяват и прикриват насилието на държавите, които са завзели. Един пример за това е как Съветския съюз и Китай се превърнаха в расистски империи, докато се обявяваха за антиимпериалистически. В щата Чиапас в Южно Мексико запатистите се вдигнаха през 1994 и спечелиха автономия за дозина местни общности. Наречени на името на мексиканския селски революционер Запата, прилагащи смесица от марксистски, анархистски и местни идеи, запатистите създадоха армия, ръководена от народните «енкуентрос» или събрания, за да се борят с неолибералния капитализъм и продължаващите форми на експлоатация и геноцид от страна на мексиканската държава. За да издигнат общностите си над бедността, последвала поколенията на колониализъм и да помогнат да се преодолее ефекта от военните блокади и нападения, запатистите призоваха за помощ. За да помогнат на запатистските общности да построят своята инфраструктура, дойдоха хиляди доброволци и хора с технически опит от целия свят, а хиляди други продължават и днес да поддържат запатистите, като изпращат дарения под формата на пари и оборудване, или като пазаруват стоки, произведени в автономната територия, чрез справедлива търговия. Тази подкрепа се дава в дух на солидарност и по-важно, тя е според изискванията на самите запатисти. Това ярко контрастира с модела на християнската благотворителност, в която целите на привилегирования дарител са наложени на обеднения получател, от който се очаква да е благодарен.
Селяните в Испания са били потиснати с векове през феодализма. Частичната революция от 1936 им позволи да вземат преимущества и богатства, които техните потисници бяха получили чрез труда им. В освободените села, селските събрания решаваха как да преразпределят територията, завзета от големите земевладелци, така че онези, които са работили практически като крепостни, най-накрая да имат достъп до земя. За разлика от фарса с помирителните комисии, организирани в ЮАР, Гватемала и другаде, които защитаваха потисниците от истински последствия и преди всичко съхраняваха неравномерното разпределение на власт и преимуществата, което бе пряк резултат от миналото потисничество, тези събрания овластяваха испанските селени да решават за себе си как да възстановят достоинството и равенството. Освен преразпределението на земята, те превърнаха също и профашистските църкви и луксозните вили в обществени центрове, магазини, училища и клиники. За 5 години на държавно институционализирана аграрна реформа, испанското правителство преразпредели само 876 327 хектара земя, а само за няколко седмици от революцията селяните завзеха 5 692 202 хектара земя за себе си. Това е още по-значимо, като се има предвид съпротивата на републиканците и социалистите и това, че се случваше само в онази част от страната, която не се контролираше от фашистите. Как ще възникне общ антиавторитарен и екологичен дух в обществото? В дългосрочен план едно анархистко общество би работило най-добре, ако развие култура, която цени поведението на коопериране, автономия и устойчиво развитие. Начинът, по който е структурирано обществото, може да окуражи или възпрепятства такъв характер, точно както нашето общество награждава състезателното, потисническото и замърсяващото природата поведение и обезкуражава антиавторитарното. В едно ненасилническо общество, социалните структури не могат да принуждават хората да живеят според анархистските ценности. Самите хора трябва да го пожелаят и да се самоопределят с такива ценности. За щастие, самия акт на бунт срещу авторитарна капиталистическа култура може да разпространи антиавторитарни ценности. Анархистът-антрополог Дейвид Грейбър пише за народа Цимихети в Мадагаскар, който се разбунтувал и освободил от династията Маролан Сетра. Дори век след този бунт, цимихери са белязани от крайно егалитарни социални организации и практики, до такава степен, че те определят самата им идентичност. Новото име, което племето избира за себе си, цимихери, означава онези, които не режат косите си. Предвид обичая на поданиците на Мароансетра да режат косите си в знак на подчинение. По време на Испанската гражданска война през 1936 се случиха редица културни промени. Провинцията политически активната младеж изигра водеща роля в предизвикването на консервативните обичаи и наложи в своите села възприемане на анархо-комунистическата култура. Особено положението на жените започна да се променя драстично. Жените се организираха в анархо-феминистки групи, наречени Mujeres Libres, за да подкрепят целите на революцията и да подсигурят на жените място в предните редици на борбата. Жените воюваха на фронта, буквално, присъединявайки се към анархистските милиции, за да поддържат отбраната срещу фашистите. Mujeres Libres организираха курсове за огнестрелно оръжие, училища, детски програми, женски групи, за да помагат на жените да придобият умения, за да участват в борбата като равни. Членове на Mujeres Libres спореха със своите мъжки другари, подчертавайки важността на освобождението на жените като необходима част от революционната борба. Това не беше нещо незначително, което трябва да се реши след победата над фашизма. В градовете в Каталуния социалните ограничения над жените отслабнаха значително. За пръв път в Испания жени можеха да ходят по улиците без придружител, да не говорим, че много се разхождаха по улиците в униформи на милиция и с оръжие. Жени анархисти като Лусия Санчес Суарнил писаха колко въодушевяващо бе за тях да променят културата, която ги подтискаше. Мъже, наблюдаващи събитията като Джордж Оруел и Франц Баркенау, отбелязаха променените условия за жените в Испания. В бунта, разпален от аржентинския икономически колапс през 2001, участието в народните асамблеи помогна формално неполитически хора да изградят антиавторитарна култура. Друга форма на народна съпротива, като движението на пикатеросите, оказа голямо влияние върху живота и културата на много от безработните. Пикатеросите бяха безработни хора, които маскираха лицата си и устройваха пикети, затваряйки магистралите, за да прекратят търговията и да постигнат искания като храна от супермаркетите или помощи за безработните.
Освен тези дейности, пикатеросите се самоорганизираха в антикапиталистическа икономика, включваща училища, медийни групи, магазини за обмяна на дрехи, пекарни, клиники и групи за ремонт на къщи и създаване на инфраструктура като канализационна система. Много от групите пикатеро бяха свързани с движението на безработните работници – ДБР. Тяхното движение се беше развило значително преди атаката на средната класа срещу банките през декември 2001 и по много начини те бяха на предната линия на борбите в Аржентина. Двама доброволци от Индимедия, които отидоха в Аржентина, от САЩ и Британия, за да документират бунта за английско-говорящите страни, прекараха известно време с група в Адмирал Браун, квартал южно от Буенос Айрес. Членовете на тази конкретна група, подобно на много пикатероси в ДБР, едва напоследък, принудени от безработицата, се бяха превърнали в обществени активисти. Но тяхната мотивация не беше чисто материална. Например, те често провеждаха културни и образователни събития. Двамата активисти на Индимедия отбелязват работна среща в пекарна на ДБР, в която членовете на колектива разглеждали разликите между една капиталистическа и една антикапиталистическа пекарна. Ние създаваме за своите съседи и, за да се научим да правим нови неща, да произвеждаме за себе си, отбелязва една жена на около 50 години. Млад мъж с тениска на Iron Maiden добавя: произвеждаме така, че всички да живеят по-добре. Същата група държеше Роперо, магазин за дрехи, а също и много други проекти. Хората бяха доброволци и се издържаха от дарения, макар че всички в този район бяха бедни. Въпреки тези предизвикателства, магазинът за дрехи отваряше два пъти в седмицата и раздаваше безплатни дрехи на хора, които не можеха да си ги позволят. През останалото време доброволците кърпеха стари изхвърлени дрехи. В отсъствието на мотивите, които движат капиталистическата система, хората явно се гордееха с работата си, показвайки на посетителите колко добре са възстановили дрехите, въпреки оскъдицата на материали. Споделеният между пикатеросите идеал включваше твърда отдаденост на неиерархичните форми на организация и участие на всички, млади и стари, в обсъжданията и в действията. Жените често бяха първите на линията на блокадите и имаха значителна сила в движението на пикатеросите. В тези автономни организации много жени получиха възможност да участват във вземане на решения в по-голям мащаб или да поемат традиционно мъжки роли за пръв път в живота си. Конкретната пекарна, в която се провеждаше работната среща, за сигурността отговаряше млада жена. По време на бунта от 2006 година в Оахака, както и преди и след него, местната култура беше извор на живот за съпротивата. Доколкото тя беше пример за кооперативно, антиавторитарно и екологично устойчиво поведение преди колониализма, местните хора в съпротивата на Оахака се възхищаваха и си припомняха своята култура, която контрастираше с системата, която цени собствеността повече от живота, окуражава състезанието и превъзходството и експлоатира околната среда до степен на унищожение. Тяхната възможност да практикуват антиавторитарна и екологична култура, работейки заедно в дух на солидарност и изхранвайки се от малкото количество земя, която притежават, увеличаваше потенциала в тяхната съпротива и така самият им шанс за оцеляване. Така, съпротивата срещу капитализма и държавата е едновременно средство за защита на местните култури и спойка, създаваща по-силно антиавторитарен характер на обществото. Много от хората, които участваха в бунта, не бяха наследници на коренните жители, но бяха повлияни и вдъхновени от коренната култура. Така актът на бунта сам по себе си позволи на хората да изберат социални ценности и да оформят собствената си идентичност. Преди бунта, обедненият щат Оахака продаваше своята коренна култура като стока, за да привлича туристи и инвестиции. Гиелакетса, важно събрание в местната култура, беше станало държавно спонсорирана туристическа атракция. Но по време на бунта от 2006 година държавата и туризма бяха избутани в ъгъла и през юли социалното движение организира народна гиелакетса. Не да я продава на туристите, а да й се радва собственоръчно. След успешно блокиране на събитието, организирано за туристите, стотици студенти от Оахака Сити и хора от селата в целия щат започнаха свое собствено събрание. Те направиха костюми и упражняваха танци и песни от всички 7 региона на Оахака. Накрая народната гиелакетса бе голям успех. Всички участваха свободно и мястото беше препълнено. Имаше повече традиционни танци от когато и да е било на комерциалната гиелакетса. Докато събитието преди се правеше за пари, повечето от които отиваха при спонсорите и правителството, сега то бе ден на споделяне, както повелява традицията.
Това беше един фестивал, празник на ценностите, които държат заедно едно антикапиталистическо движение на предимно коренни жители. Беше възраждане на коренната култура, която е била смачкана или подкастрена до пазарна екзотика. Докато гиалакецата беше възстановена като част от коренната култура в подкрепа на един антикапиталистически бунт и на освобождаващото общество, което той се опитваше да създаде, друг традиционен празник беше променен, за да служи на движението. Денят на мъртвите е мексикански празник, който обединява вярванията на коренните жители с католически влияния. През 2006 той съвпадна с правителствената атака на движението. Точно преди 1 ноември полицейски сили и паравоенни убиха дозина хора, така че смъртта беше в ума на всеки. Художниците на графити отдавна играеха важна роля в движението в Оахака, покривайки стените с послания, далеч преди хората да завземат радиостанции, за да получат глас. Когато Деня на мъртвите и тежките правителствени репресии съвпаднаха през ноември, тези художници сложиха начало на превръщането на празника в честване на загиналите и прослава на борбата. Те покриха улиците с традиционни тапетес – цветни фрески, създадени с помощта на пясък, тебешир и цветя. Но тези тапетес съдържаха послания на съпротива и надежда или представяха имената и лицата на всички убити. Хората направиха и скулптури във вид на скелети и олтари за всеки човек, убит от полицаи или паравоенни. Един художник, Еска, го описа. Тази година, в Деня на мъртвите, традиционният фестивал пое ново значение. Смущаващото присъствие на федералната полиция изпълни въздуха. Атмосфера на тъга и хаос висеше над града. Но ние успяхме да преодолеем страха и загубата си. Хората искаха да продължат традицията не само за наследниците си, но също за загиналите участници в движението през последните месеци. Въпреки че звучи невероятно, в Деня на мъртвите в Оахака има най-много живот. Имаше карнавал и хората обличаха различни костюми на дяволи или скелети, окичени с пастроцветни пера. Те танцуваха по улиците и правеха театрални или комични представления. Тази година със социално-политически привкус. Не оставихме федералната полиция да попречи на оплакването и на празника ни. Целият туристически маршрут в центъра на града Маседонио Алкала бе изпълнен с живот. Свиреше протестна музика и хората танцуваха и гледаха как се създават известните ни пясъчни стенописи, наречени тапетес. Ние посветихме всички тях на избитите хора от движението. Всеки желаящ можеше да се присъедини и да прибави нещо към мозайките. Смесените цветове изразяваха нашите смесени чувства за потисничество и свобода, радост и тъга, омраза и любов. Изображенията и химните, пронизващи улиците, създадоха незабравима сцена, която в края на краищата превърна нашата тъга в радост. Докато картините и традиционните фестивали изиграха роля в развитието на освобождаваща култура, самата борба, особено барикадите, предостави място, където отчуждението беше отхвърлено и съседите създадоха нови отношения. Една жена описва своя опит така. Намираш всякакви хора на барикадите. Много хора ни казват, че са се срещнали там. Дори когато са били съседите, не са се познавали преди това. Понякога казват Дори не говорех със съседа си по-рано, защото мислех, че не го харесвам, но сега като сме на барикадата заедно, той е компаньеро. Така че барикадите не бяха просто бариери, но станаха също места, където съседите можеха да говорят и общностите да се срещат. Барикадите станаха средство общностите да се овластяват сами. В цяла Европа, дозини автономни села са изградили живот извън капитализма. Особено в Италия, Франция и Испания, тези села съществуват извън общовалидния държавен контрол и под малко влияние от логиката на пазара. Понякога, купуващи евтина земя, често завземайки изоставени села, тези нови автономни общности създават инфраструктура за свободен комунален живот и за културата, която върви с него. Тези нови култури заменят атомизираното семейство с далеч по-широки, по-включващи и гъвкави семейни обединения по симпатии и с обич според сходството в характерите, а не според кръвни връзки и собствеността. Те разрушават разделението на труда по полове, отслабват възрастовата сегрегация и йерархия и създават комунални и екологични стойности и отношения. Особено забележителна мрежа от автономни села може да се намери в планините около Итуис в Навара, част от страната на баските. Към датата на писане на книгата, най-старото от тях, Лакабе, е окупирано от 21 години и е дом на около 30 души. Един проект от любов, Лакабе, предизвиква и променя традиционната естетика на градската беднота.
Подовете и пътеките са прекрасни мозайки от камъни и плочки. И най-новата къща, която ще се строи там, би могла да послужи за луксозното пенсиониране на някой милионер. Само дето е направена от хората, които живеят в нея и е създадена в хармония с околната среда, за да улавя слънцето и да пази от студ. Лакабе поддържа обща пекарна и обща стая за хранене, които в повечето дни предоставят вкусно ястие и цялото село се храни там. Друго от селата около Итуис. Ариц Корен илюстрира определена естетика, която представя друга идея за историята. Преди 13 години една шепа хора окупирали селото, което е било изоставено вече 50 години. От тогава те са построили всичките си обиталища в руините на старото селце. Половината Ариц Корен е все още в руини, които бавно се разпадат в горите на планината на час разстояние от най-близкия павиран път. Руините напомнят за произхода и основите на живите части на селото и служат като складове за строителен материал, който се използва за градежи им. Чувството за нова история, което живее сред стърчащите руини, не е нито праволинейно, нито игнориращо, а органично. Миналото е черупка на настоящето и тор за бъдещето. То е също посткапиталистическо, предполагайки завръщане към земята и създаване на ново общество в руините на старото. Ули, друго от изоставените и наново заселени села, се разпусна след повече от десетилетия автономно съществуване, но успехът на селата като цяло е окуражаващ. Силите на 5 от общо 6 продължават да растат. Провалът на Ули демонстрира друго предимство на анархистското организиране. Колективът може да се разпусне, вместо да остане заклещен в грешката си завинаги или да потисне индивидуалните нужди, за да запази някаква изкуствена колективност. Един век по-рано предишните въплъщения на тези села бяха изоставени само поради икономическата катастрофа на индустриалния капитализъм. Без нея жителите им бяха държани здраво от консервативна роднинска система, закрепостена на сила от църквата. В Ариц Корен, както и в други автономни селища по света, животът е едновременно труден и спокоен. Жителите трябва да строят цялата своя инфраструктура сами и да създават повечето от нещата си със собствените си ръце, така че има твърде много работа за вършене. Хората стават сутринта и работят по своите си неща или всички се събират заедно за колективната работа, определена на някои от общите срещи. Следва голям обяд, на който онези, комуто е дошъл реда, готви за всички. През целия следобед хората почиват, четат, ходят до града, работят в градината или поправят сграда. През някои дни никой не работи. Ако някой реши да пропусне ден, няма оплаквания, защото на срещите се полагат грижи, отговорностите да се разпределят поравно. В този контекст, характеризиращ се с близка връзка с природата, неприкосновена индивидуална свобода, смесена с колективен социален живот и сливащи се работа и удоволствие, хората от Ариц Корен са създали не просто нов стил на живот, а общество, чийто характер е съвместим с ценностите на анархизма. Училището, което строят в Ариц Корен, е могъщ символ на това. Значителен брой деца живеят в Ариц Корен и другите села. Тяхната среда вече е създала богати възможности за обучение, но има силно желание за формална образователна среда и възможност да се приложат алтернативни методи за обучение в проект, който е достъпен за деца от целия район. Както показва училището, автономните села нарушават стереотипа на хипи комуната като ескейпистки опит да създадат утопия в микрокосмос, вместо да се променя съществуващия свят. Въпреки физическата изолация, тези села са твърде ангажирани с външния свят и в борбите на социалните движения да го променят. Заселниците споделят своя опит в създаването на устойчиви колективи с други анархисти и автономни колективи в страната. Много хора разделят годината между селото и града, балансирайки по-утопичното съществуване с участие в текущите борби. Селата служат като убежище за активисти, които искат да си починат от стресиращия градски живот. Много от селата движат проекти, които ги държат замесени в социалните борби. Например, едно автономно село в Италия осигурява спокойна обстановка за група, която превежда радикални текстове. По подобен начин, селата около Итуис са били значима част от 20-годишната съпротива срещу тамошната водноелектрическа централа. За около 10 години, започвайки с окупацията на Рала, близо до Ариц Корен, автономните села около Итуис са създали мрежа, споделяща инструменти, материали, опит, храна, семена и други ресурси. Те се срещат периодично, за да обсъждат взаимопомощ и общи проекти. Жители от едно село отиват до друго, за да обядват, говорят и може би да донесат расът от ягоди. Участват и в годишни събрания на автономни общности от цяла Испания, за да обсъждат процеса на създаване на устойчиви колективи.
На тях всяка група представя проблем, който не е успяла да реши, например споделяне на отговорности или прилагане на взето с консенсус решение на практика. Тогава се търси да посредничи група, която вече има опит с решаването на подобен проблем. Селата на Итоис са забележителни, но не уникални. На изток, в Арагонските Пиренеи, планините на Ла Солана приютяват 20 изоставени села. Към този момент 7 от тях са заселени отново. Тяхната мрежа е все още неформална и на този ранен етап в много от селата живеят само по няколко души. Но всяка година се преселват все повече хора и скоро това може да бъде най-голямата плеяда от провинциални окупации след Итоис. Много от тези села поддържат силни връзки с движението на сквотерите в Барселона и има отворена покана за хората да посетят, да подпомогнат и дори да се преселят в тях. При определени обстоятелства една общност може да създаде автономията, от която се нуждае, чрез купуване на земя, вместо чрез окупирането й. Въпреки че може да бъде по-сигурен, този метод създава допълнителен натиск да се произвежда и да се правят пари, за да се оцелее, но този натиск не е фатален. Лонго Маи е мрежа от кооперативи и автономни села, започната в Базел, Швейцария през 1972 година. На провансалски името значи «докато изкара» и досега те живеят според епонима си. Първият кооператив на Лонго Маи са фермите Ле Пигионьер, Гран Хенуеве и Сейнт Хиполите, намиращи се близо до селото Лиманс в Прованс. Тук 80 възрастни и много деца живеят на 300 хектара земя, където практикуват земеделие, градинарство и овчарство. Отглеждат 400 овце, птици, зайци, пчели и товарни коне, поддържат гараж, дърводелски и металообработващ цех, текстилно студио. Алтернативното радио Зинзин излъчва от кооператива вече 25 години. Стотици младежи са преминали и помогнали на кооператива, придобивайки нови умения и често получавайки своя пръв опит в общностен живот и неиндустриално земеделие и занаятчийство. От 1976-та Лонго Мей притежава кооперативна предашница в Шанте Мерле, в Френските Алпи. Те правят предимно пуловери, тениски, чершафи и дрехи за директна продажба с естествени багрила и вълна от 10 000 овце, предимно от региона. Кооперативът създаде обединението Ателиер, мрежа от работещи с животни и вълна хора. Предашницата произвежда собствено електричество с малък ВЕЦ. Също във Франция, близо до Арле, кооперативът Мас де Граниер разполага с 20 хектара земя. Те отглеждат ливади и маслинови дравчета, в добрите години произвеждат достатъчно олио, за да захранват всички Лонго Мей кооперативи. 3 хектара са заделени за органични зеленчуци. Част от тях биват консервирани в собствения цех на кооператива. Отглеждат и зърно за хляб, паста и фураж. След падането на Съветския съюз в Транскарпатския регион в Украина стартира Зелени и Хай, малка група от Лонго Мей. Тук те създават училище за езици, дърварски цех, кравеферма и мандра. Имат и група за традиционна музика. Мрежата Лонго Мей използва своя ресурс, за да подпомогне стартирането на кооператив в Коста Рика през 1978, който предоставя земя на 400 безимотни селени, бягащи от гражданската война в Никарагуа, позволявайки им да създадат нова общност и да се издържат сами. Има също кооперативи от Лонго Мей в Германия, Австрия и Швейцария, създаващи вино, сгради от местни екологични материали, организиращи училища и други. В град Базел те поддържат офис сграда, която служи като място за координация, информационен хъб и център за посетители. В призива на кооперативната мрежа, издаден в Базел през 1972, се казва: какво очаквате от нас? Да се оставим на несправедливостта и лудата натрапчивост на този свят без надежда или очаквания, за да не бъдем изключени? Отказваме да продължим тази обречена битка. Отказваме да играем игра, която вече е загубена, която може да завърши единствено с криминализирането ни. Това индустриално общество без съмнение върви към своя провал и ние не искаме да участваме. Предпочитаме да потърсим начин да построим свой живот, да създадем свои пространства, за които няма място в този циничен капиталистически свят. Можем да намерим достатъчно пространство в икономически и социално угнетени региони, където растящ брой от младежите напускат и остават само онези, които нямат друг избор.
докато за капиталистическото земеделие, изправено пред катастрофи, свързани с климата и населението, става все по-трудно да изхранва света, изглежда почти неизбежно, че голям брой хора ще се завърнат към земята, за да създадат устойчиви и локализирани форми на земеделие. В същото време градските жители ще трябва да култивират съзнателност за това откъде идва водата и храната им, и един начин да направят това е да посещават и помагат в селата. Революция, която е много революции. Много хора мислят, че революциите винаги следват трагичния курс от надежда към предателство. Крайният резултат от революциите в Русия, Китай, Алжир, Куба, Виетнам и другаде винаги беше установяването на нов авторитарен режим, понякога по-лош от предходния, понякога също толкова лош. Но основните революции през 20 век бяха оглавени от властогонци, които искаха да установят ново правителство, а не да го премахнат. Сега поне очевидно, ако преди не е било, правителството винаги установява насилнически обществен ред. Но историята е пълна с доказателства, че хората могат да премахнат насилниците без да ги заменят. За да го направят, те се нуждаят от нишка към егалитарна култура или от явно антиавторитарни цели, структури и средства и от егалитарна същност на обществото. Едно революционно движение трябва да отхвърли всички възможни правителства и реформи, за да не бъде интегрирано в статуквото, като много от бунтовниците в Кабилия и Албания. То трябва да се организира по гъвкави и хоризонтални начини, подсигурявайки се, че властта не е завинаги делегирана на някакви водачи или закотвена в формална организация, както се случи с СНТ в Испания. Накрая, то трябва да има предвид, че всички бунтове включват разнообразни стратегии и участници. Това разнообразно множество би спечелило от общуване и координация, но не трябва да бъде хомогенизирано или контролирано от централно място. Такава стандартизация и централизация не е нито необходима, нито желана. Децентрализираните борби, като тези на Лакота или сквотерите в Берлин и Хамбург, са доказано способни да победят бавно подвижните сили на държавата. Както намираме общи каузи с непознати и преоткриваме собствените си сили, от процесите на съпротива може да се създаде нов характер на обществото. Той може да бъде отгледан в средата, която създаваме за самите себе си. Наистина, освобождаващият етос не е просто нов набор от ценности, а нов подход към връзката между индивида и културата му. Той изисква хората да се превърнат от пасивни получатели в участници в нейното създаване и интерпретиране. В този смисъл революционната борба срещу йерархията никога не приключва, а продължава от едно поколение в друго. За да бъде успешна, революцията трябва да се случи на много фронтове наведнъж. Не можем да преодолеем капитализма, ако оставим държавата или патриархата непокътнати. Успешната революция би трябвало да включва много революции, постигнати от различни хора, чрез различни стратегии, уважаващи чуждата автономност и изграждащи солидарност помежду си. Това няма да се случи за една нощ, но в поредица от сблъсъци, които се подпомагат и изграждат взаимно. Неуспешните революции не са провали, докато хората не изгубят надежда. Двама британски активисти завършиха книгата си за народния бунт в Аржентина с думите на Пикатеро от Солано. Не мисля, че декември 2001 беше пропусната възможност за революция, нито че беше провалена революция. Той беше и още е част от продължаващия революционен процес тук. Научихме много уроци за колективната сила и организиране и за пречките пред самоуправлението. На много хора се отвориха очите за това какво можем да постигнем заедно и че завземането на контрола и колективните действия, дали ще бъде за шествие, пекарна или следучилищен клуб, драматично повишава качеството на живот. Ако борбата остане автономна и хората не се оттеглят, при следващото надигане ще имаме здрава основа, на която да стоим.